Зрители на YouTube, аз съм Панчо Димов и днес ще ви покажем как да си стиглите мап за Minecraft P. Пишете мап. Сидете на мап. И зарежда. Качвам клип в момента. Два. Оф, добре и дърпя. И това беше кака ми. И за малко ще запусна. И сега нека да изчакаме с инсталера. Прави се по много адски лесен начин, отивате тук. Цъкате, например, на Almaps, ако искате всякакви видове, там има Parkour Maps и Adventure Maps. И тук трябва да ви зареди. Цъкате, ето с мап, примерно. Станик не. Теп, не, ако ще го теглям, да я, примерно, да я поне да ви покажа кой са така, в който ме стигне. И тук излизате. Излизате. Отидете в Майнкрафта ви. И трябва да си го видите. Отидете. Hunger Game. Ето го и самия мап. Може да го направите на това. На Survival, ако знаете как. И това беше от мен, аз бях Панчо Димов и сега ще снимам, след малко ще снимам на как се прави епизод на как се прави Ето тук са честото и общо взето това е от мен. Това беше от мен, аз бях тук, може да си крейте. Аз бях Панчо Димов и до скоро. И до скоро.